топлото време също се активират вируси, които атакуват възрастните и най-вече децата. Най-често разпространените летни вируси са рота, ентеро и аденовирусите. През летния сезон, както всяка година, по-големия процент от инфекциите, които се наблюдават, са причинени от групата на ентеровирусите. Те са няколко вируса в тези група. И най-чести симптоми, които дават тези ентеровируси, са или от страна на стомашно-чревния тракт, или от страна на дихателната система и уши, нос, гърло органите. От страна на стомашно-чревния тракт протичат като гастроентерит или ентероколити, като в по-голям процент, около 80% може би са от вирусен происход. Симптомите са висока температура, повръщане, коремни болки, разстройство и отпадналост. Когато се влоши клиничната картина и се появят по-сериозни симптоми, подозираме и бактериална инфекция, но тогава задължително трябва да се търси консултация с лекар. Другите симптоми, които са от страна на гърлото и дихателната система, са възпаление на гърлото под различни форми. Понякога вирусите дават и много специфичен обрив по тялото. И отново казвам, че по-големия процент от инфекциите са вирусни и се лекуват симптоматично. Но разбира се, ако до 1-2 дни не се овладее температурата и се появят някакви по-сериозни симптоми, е желателно да се извърши лекарски преглед. Предаването на вирусите става от човек на човек по въздушно-капков и контактен път. Местата, където най-често се срещаме с вирусите през лятото, са местата с голяма концентрация от хора. Положението се усложнява от високите летни температури, които потискат имунната ни система, а храната бързо се разваля. В този сезон, тъй като хората и особено децата прекарват по-голяма част от времето на открито, много важна е личната хигиена, колкото и банално да звучи. Измиването на ръцете, избягване на консумация на съмнителна храна, защото чрез нея могат да се предадат някои бактериални чревни инфекции. Ако сме някъде сред природата на открито, но не разполагаме с вода, сега имат такива антибактериални кърпички, но не обикновените мокри кърпички, а тези, които имат вътре една съставка, наречена хлорхексидин, тъй като тя унищожава бактериите, които си внасяме с ръцете, защото механизмите за зараза са два. Или фекално-оралния механизъм, който е с замърсените ръце или някаква съмнителна храна, или въздушно-капковия път, когато някой болен или заразоносител е близо до нас и при кихане, кашляне и по-тесен контакт, инфекцията се предава от човек на човек. Обикновено симптомите продължават седмица до 10 дни. Посещението при лекар е препоръчително, особено за децата.